Ей там, на-на-на-нам, ей там, на-на-на-нам, ей там, на-на-на-нам, на-нам. Опа, излязах аз със сала и топнах се в водата. И викам дети шава, ще те пръснат в главата. В джунглата съм израснал и съм си правил с две пръчки аз кану. Изчакай ме, аз съм в Танжуло, там съм в Ирак, съм в Багдад, с бомбата им влизам и ги питам сега и какво ще се гърмим ли пак. Към Кадзили съм бил, калашника ми дай ще виж. Ей, там съм бял на къде съм, аз съм говорил на там и на там, аз съм се чувствал се добре, няма да прекъсва посол и отиваме на море. Не бе, ще се прекараме много яко, ей, само всичките събираме, ей, паричките да напълниме, ей, и какво да правиш там, не дей, и ти какво ще направиш там, не дей, ей, морето брат, там си е на брат, и хавликата и виричката, марихуанка чак, и какво да направим пак, там си беше яко, където и дето беше много злато, ей, не дей, къде отиваш ти, дей, и какво да направиш само дама И там съм и на буната и се опъвам аз. Пикника, барбекюто, пържолките, наденички, скарички, ще има биричка и тревичка за дичицата в махалата, които имаха брат. И какво да направиш там, и какво да направиш там, 400 морета, там мегета, и какво да направиш, О, неверета и парати, имаш и павета, имаш и кметици. И какво да направи, там е яко да рави. И сега е много яко, слънцето вече, времето.